Tunela, раме tunela. Наги мала къде купата. Изчеки да изтриши. А така, нямам време за такова. Айде, айде, Давид. Tunela. Айде, Зори, Мартео. Айде, ние сме. Въртим се, въртим се, въртим се. Моля, Наги, ще ти гоня. Пусна ви играчките, моля. Ти кажеш, Наги, не си много послушна. Наги, не си много послушна. Айде се прегърна. Айде сега да обикаме. Стоп, обикаме. Това е втория път. Какви? Ладен се селе. Айде. Зори, Марчела, Ади. Ние сме. Бързо. Сега. Зори, Марчела, Ади. Ние сме. Отреждаме се всички така в една колонка. Така. Взимаме венеците. Венците и ги хвърляме в реката. И сега, кой беше? Маги. Изпрати ме кака лазърка. Изпрати ме кака лазърка.